с това как един общински бюджет, например, може да бъде подкрепен освен през национално финансиране, за което ще се борим и за което имаме подкрепата на правителството и за което знам на коя врата, на чий министър на вратата да почукам, да изисквам, така че в нашия град да се случи нещо. Освен това, ние трябва да го подкрепим през европейски фондове. Няма как без тях. Няма как да имаме по-добра градска среда, няма как да имаме междублокови пространства, улици, градски транспорт, училища, социална политика. На това имате моята 100% подкрепа, професионални и експертни познания, така че разчитайте, че всяко едно левче, което може да влезе под тази форма, ще започна да работя по този въпрос от първия ден. Но аз много разчитам и на местните работодатели. Благодаря, Радо. Благодаря ти, че си в нашата листа. Благодаря ти, че заставаш с лицето си, с името си, с всичките си качества като професионалист, като човек, който успяваш във времето да правиш един стабилен, устойчив бизнес и да правиш града ни такъв, че ето вижте, е това петно колко е хубаво. Ами аз мисля, че така трябва да изглежда и нашия град. Ако той го може, значи и кмета трябва да го може. Ако той изисква, значи и кмета трябва да изисква, а вие още повече от него. Ако ние не подадем ръка на местните работодатели, с какво лице, по какъв начин да търсим привличане на външни инвеститори? Няма как да стане. Трябва да създадем обстановка тук. Трябва да създадем среда. Включително и социална такава. Ние след работа трябва да имаме къде да ходим. На кино, на басейн, да плуваме, да спортуваме, в хубавите паркове и междублоковите пространства при всички положения трябва да бъдат благоустроени. Много детски площадки, спортни съоръжения, задължително. Вие си спомняте, Северо-Западна България беше сочена от районите, които бяха изостанали в развитието си, с бавен темп на растеж, с слаба икономическа активност, голяма безработица, население, което намалява драстично. Ами според мен това се случва вече и тук много сериозно. И ние трябва да направим така, че при нас да идват нарочно. Да идват, защото тук могат да правят успешен бизнес. Да дойдат тук, защото има добра индустриална зона развита, има добра логистика, има добра транспортна свързаност. А това може да се случи по няколко начина. Автомагистрала Хемус вече идва насам, много активно се строи, обаче стига до Варна. Ами, хайде да направим скоростен път Добрич-Варна, така че да могат експортно ориентираните фирми да правят по-качествен, по-бърз, по-евтин бизнес. А има ли фирми в града ни, има ли работодатели, които плащат данъци и заплати, това означава доходи в местната хазна, това означава да можем да правим още по-сериозни политики. Проактивна подкрепа към местния бизнес, този, който създава работните места, защото иначе няма как да задържим младите в града ни. Той е функция, той е съвкупност от много действия, той е функция от много възможности, които ние трябва да ги осигурим. Да имаш добра среда за живеене, да имаш добра работа, да имаш добър градски транспорт, да има детска градина и училище, където да се учат децата ти и да имаш тая социална среда, че след работа да седнеш с приятели някъде, да отидеш на кино, да има парк, да отидеш на разходка, да има един хубав общински пазар, да има и още неща, които ги виждаме в по-развитите градове. И ние го можем това нещо. Аз съм убедена, че общината, бизнеса, европейското финансиране, националната подкрепа за още по-сериозните теми ще го получим. И като цялостно ще имаме едно добро решение. Купуването и продаването на гласове е престъпление.